Ще въкча после. Ние са и това момче с очилата сме съседи. Викам, съседи сме някъде в Кичука. Малък, ще се пускаш и пак. Ай. Давай. Буквално дясната ми ръка падна от бара и кръка ми падна от педала и така. То не е отишло лайф. Ай пак. Отивай, да. Че не съм натиснал бутона на лайф. Не, съм добър. Ай пак същото упражнение. Ай, чао. Как скажеш? Чао. Псай, байкинг, Пловдив. Заедно. Как да излезем от тук? Ето тук. Нататъка. Да, и добре. там пътечката е надясно. И само в ляво върви. Смисъл, от тук продължаваш напред, като има разклонение надясно или наляво, продължаваш наляво. И къде стигаш? И до едно парк. До едно парк си въжета. Има. Аха, добре. Айде тогава. Чао, момчета. А как беше? Давай! Че ще са пак сайдбайк там по дух. Как се пише в YouTube? Добър е обаче. Вие тръгвате ли? Не знам. Може да стане. Ние ще тръгваме, защото се изморихме. Добър е обаче, за тия години. Добре. Той ще наследи Санта Крус, аз. Аз и година нямам кола, като карам. Може да имам обаче с гадно колело. Аз така. Да кажем, че имам година нямам. What's up, my guy? Как е? Перфект. Дайте ви. Айде, после ще го гледаш. Искаш ли пак? Стига толкова. Добре, аз малко почивка. Да, къде ти седнем? Еми, къде да седнем, тате? И аз ти задавам този въпрос. Къде да седнем? Там на слънцето ли? Седни си на раницата. Телефонът ми е вътре. Извади си телефона и седни на раницата. Ей така буквално. Не е така. Не, аз искам на сянка, тате. Ела на сянка. Браво. Така, аз имам една идея. Кажи твоята идея, тате. Ама не може. Няма засядане тук никъде, бе, да е, бе. Къде да седнем? На това ли? Можеш да скачеш? Браво. Първо как да го скоча, да викам на скак. С човек, как мога... Обясни ми вилка за 1500 лева. Как мога да се разтрака на моето каране за 6 месеца? Толкова ти струва едно колело в лева тестен. То RockShox Sit специално е толкова. Взимал съм го даже на промоция. Аз не съм взема вилка, по-добре взема направо чисто колело, защото много пари. Как чисто колело ще вземеш, бе? Те частите... Зависи какво си купам, например, ако е
Къде ще купа вилка? Няма купа... То е с XTR монтажи... Не знам, RockShox според мен са букук от това, което карах аз. Аз не съм карал много, ама... И сега какво предна вилка взимаш? Сега ще взема Fox 34. Имаше Fox 40 е много голяма за моето колело. Да, аз... На мен ми трябва 120, 130 максимум ход. Максимум. Сега намерих и една Олинс, обаче е с 200-300 грама по-тежка от Fox. На същите пари в момента. Какво? Еми изпотен си, като караш. Ама ти искаш да се пусна. Та, каква е? Кое? Вилката. Вилката. Бляк, нямам си идея каква е тази вилка. За първи път я чувам. Здрасти. Ай, ще за вода. Ей сега. Може ли се напишеш в YouTube? Да. Чакай да видя. Към колко часа ще го качиш? Утре сутринта. Чакай. То колко време работи GoPro-то? Час. Значи на 4К е час и 10 минути, аз съм с 3 батерии. Колко време си снимал нача? Днеска съм снимал една батерия. Те двете са тук в раницата, че са так нови. И аз чудих каква е тази странна вилка. Бляк и пиша в Google да видя каква ми е вилката. Пиша Бляк вилка, ми излизат само черни вилки. Не мога да си я намеря. Излизат само черни вилки. Няма различни. И такива постоянно. Напиши Black Fork Brand. Search. Ето ма. Ето. Това съм аз. Ще последвам. Готово. С баскетбол, защото другия ми спорт е баскетбол, в принцип. Добре. С баскетболни обувки съм. Следвахта. Добре, супер. Не качвам нещо, кой знае какво, защото съм възрастен. Паза са... А колко го взе GoPro-то? GoPro-то е 12, последната версия и е скъпо, към 1000 лева струва. Тия има и не Go Plus, някакви нови, те хубави ли са? Не знам, GoPro 12 е последно. Има едно Go Plus, също като GoPro-то обаче малко по-различно. Значи гледай такива да си взимаш с сменяема батерия, защото аз преди това... Не се сменяш ли оная? Защото първата ми GoPro, преди да разбирам, беше 11 мини и викам си я взема, защото е малка. Обаче ние се сменяше батерията и трябваше постоянно да я зареждам. И я продадах на един дронаджия. Те ги взимат, защото са леки за дронове. Но ето ги батериите. Ето виж, това е една кутийка с неоригинални батерии си купих, обаче са много хубави на Телесин. Това е кутийката, от тук се зарежда. Може да се зареждаш и с мобилна батерия. И вътре ти стоят две... това е оригиналната всъщност батерия, това е неоригиналната. Оригиналната ли? Да. Не, това е батерията. Супер! Ето. С тези трите батерии 3 часа и половина горе-долу нон-стоп. И това е 4К. Говоря за хубаво качество. Ако го пуснеш на Full HD, примерно, мога да снимаш много повече. С 512 гигабайта карта. А колко време си събирал за GoPro-то? Първи. Аз ли? Да. Колко? Аз печела, човек. Аз работя печела. Това BMW колело ли е сега? Да. BMW рамка. Да. Карбон ли е или? Не, има заварки. Не е карбон. Ние отиваме за вода, просто ще един. Чао, ние имаме тук някаква вода. Ще починим и тръгваме към Кичук. После. Чао. Да, на Камела живеем. Ние сме имени Алекс Джуниор и Понага. Къде сте?
водата. Голя на Сандански сме училището. Може да пия. Къде беше това, бе? Да, ма къде? На Белите брези ли беше? Тази калпанда къде. Сещам се отзад, да. Аз съм на другото кръстовище. На Камела. На Стефан Стамбулов. Smash your head against a dripstone, you won't take any damage. My head hurts just looking at this though. Can you spawn a wither underwater? Well, when you try to do so, you'll see the bubble beams push the skull right off. Even if you manage to place all three down quickly enough, it won't work. You'll have to play a small wing to spawn the wither. And the wither actually doesn't drown, so it'll just swim around and take out all the ocean mobs. Lightning is notorious for burning down precious builds, but it also has a strange feature. If bamboo gets struck by lightning, it catches on fire. But if candles get struck, nothing happens. And if campfires get struck, a fire block No is tube just is on top. completed. What in the world? Ястате. Dropping dripstone onto it breaks. Handles will break. Dragon eggs will break. And sand will break it. However, you can just jump and trample the crops. A splash water bottle will put out a fire, campfires, and candles. But for some reason, if you throw a ton at a torch, it'll continue to stay lit. Lava in the nether actually flows further than in the overworld. But that's not the only way it's different. It actually flows out faster too. But which do you think is faster? Water in the overworld or lava in the nether? I tested it and it turns out the water is clearly faster. Wet sponges instantly evaporate in the nether. So a fascinating experiment you can do is using commands to signal water in the nether. The sponge, it'll cause the water to instantly flow downward and get evaporated by the sponge. And when you try to sleep in the nether, it'll explode. There's actually a way to sleep here. Players can't use beds, but villagers can. They'll sleep just like normal in a night in the overworld. Will a Vindicator run over magma to kill a villager? Surprisingly, he runs right through. But how about through fire? Yep, he really doesn't like villagers. If you create a powder snow barrier, he'll even try running through, but will tragically fail. Lava won't stop the Vindicator from even trying, but Drip Leaf is another story. He'll run right across to get the villager. What do you think mine's quicker? An efficiency 5 wooden axe or a netherite axe? I tested it, and the enchanted wooden axe was actually quicker than netherite. Looks like wood tools are good enough for me. Well, until they break. Can 1 pixel of water save you? If you No place tube down is just completed. like so, you can make it so only a pixel of water is touching the flare. Then, if you drop down from the sky, you'll actually be able to live. Water can be exchanged out with a cobweb, which can save you from a fall as well. But how about a pixel of money? Surprisingly, yes. It almost looks like you're just landing on the ground though. What will win? 1,000 bees or a warden? The warden will attack the noisy bees first, which will alarm the rest of them. This will cause the entire hive to attack the warden, which will overwhelm it. After a while, the buzzing bees would have slain the warden. When a mob dies near Skull Catalyst, it causes the Skulk to spread. However, most people don't know the Catalyst actually works in the end as well. If you set up a Catalyst to drop a ton of Ravagers using commands, you'll quickly see the end turn into the dark. It's staying in water and lava says, based on water, lava, and yes, like so. Then when you let the water push you to fix the lava, you catch on fire. Okay, maybe we need more water. If we upgrade our setup like so, this will surely protect us, right? No, we're somehow drowning and burning at the same time. Are you kidding me? This is a new way to draw in Minecraft. Using commands, you can make I super love you.
blocks, letting the arrows fall. And once you flick the lever, all the arrows will fly upwards. If you connect it to a redstone clock, the arrows can even be juggled up and down. However, for ultimate satisfaction, place a TNT and light it to send all the arrows flying away. What's faster, a brush with efficiency 255 or a normal golden shovel? The race starts off pretty close. However, the shovel begins to spin away. But there's a trick. The shovel works and the brush actually goes in for the win. This is a hydraulic press. If you throw coal down, the machine will press it down and turn it into a diamond. This other machine Да. looks pretty terrifying. How much water is in one bucket? This YouTuber tested it out by building a huge pyramid and then placing a water at the top. The single water block was able to fill this entire area, which makes no sense. What if you make a trip leaf only world? As soon as you spawn, you will cause a trip leaf to break. The dropped item will then land on other trip leaves, causing them to break, which will create a chain reaction. It looks pretty satisfying seeing the trip leaf collapsing across your world. If you shrink yourself down with the scale attribute command, will you fit underneath a fence wall? There's a huge gap underneath, but for some reason the player still can't go through. However, there's a 1 pixel gap for the honey block, and you can actually fit right through the small gap. You can even fit underneath the azalea bush. Before 1.20, anvils used to crush items, but something lesser known was that if an anvil fell in a shelter box, just the box would break and all the items would explode outwards. If you drop shelter boxes full of items down a tube and then dropped an anvil on top, it causes all the boxes to break and items would explode out. Да. Върни се.